Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си направите плаващ пясък с Майнкрафт. Първо, трябва да изкопаете място с 5 на 5. Копайте го от всяка страна и аз ще паузирам докато го направя. Върнахме се и ето, както виждате е 5 на 5. Взимате дърт, това саплинг, dead bush или лепати и вода. Аз предпочитам с саплинг, но вие може да се вземете. Значи слагате на второто, слагате дърт. И трябва да имате 3 блокчета надолу. Слагате саплингите. Слагате пясък. Слагате пясъка върху саплингите. Това може да стане за капан, но после по средата слагате чест. Взимате някакъв блок, като например блок от кварц и вие може да си изберете всякакъв блок, но не слагате и тук, само от този в ъгъла не слагате. После слизате където е това дърта, но задължително чупите дърта, а не саплинга, защото ако щупите саплинга, ще ви се целият пясък ще падне надолу. Затова чупите дърта. После трябва да сложите лава, но аз съм си избрал много лесен начин да си сложа лавата. Взимате лавата, слагате я тук, слагате навсякъде. Трябва да има лава. И после си чупите сам стол, блока, който сте сложили, за да можете да се учите. И така, взимате паежина, слагате навсякъде. Това е един бък, който е много як и запушвате го, слагате пак паежината и и когато отворите честа, почват явно съм спрял клипа на пауза, но това е като цяло капана. Отваряте честа, както казах, и пясъка почва да ви... той почва да потъва
нямате никакъв шанс да се измъкнете. И това беше от мен. Дано съм ви помогнал. По такъв начин можете да тролните някой. И до